Момчета, аз мисля си лягам. Отворих я, брат, че си лягам. Ами... смисъл нова икона е. Сега ще ви... сега ще ви прат. Не, това наистина е добре. Най-накрая ми върза. Ох, мама, жалко, че не е озевиот. Еми... Не. Аз съм ви го пратил в групата си, гледат. Давай... Кени дал глижа, е?